Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията и на Иво Мирчев, IT предприемач. Който може би първо да кажете две думи за това колко е необходимо електронното гласуване, а още повече се връщате от Кърджали, защото сте и член на... Където пък има машинно гласуване, което също е електронно, но в случая на българите в чужбина е изключително важно гласуването през интернет. Нещо, което ние го знаем отдавна, от години гледаме опашките пред секциите, което означава, че българите в чужбина искат да дадат своя глас, мислят какво се случва в родината, загрижени са, но ние им даваме тази възможност. Добрата, то не е новина, че от 2019 те ще могат да гласуват електронно през интернет. Стига при поредното отваряне на изборния кодекс някой от политиците да не реши да вкара нова промяна, с която... Още 5 години. Не всички имат интерес да има електронно гласуване, т.е. да могат всички български граждани да гласуват през интернет. Допускам, че е възможно да се опитат при поредното отваряне на изборния кодекс в правна комисия да направят промени, с които да се опитат да бламират. Затова трябва да сме бдителни. Електронното гласуване е прието със закон, текат технологични срокове, които добре, към момента се спазват. Преди да отидем след 10 минути в Лондон при Димитър Бечев, който ще коментира Турция, но и гласуването в чужбина, трябва да дадем тази вечер няколко важни отговора на важни въпроси, които представени графично изглеждат така. Сега, първо да видим тази карта. Как изглежда картата на България? Ето е. Това е отговора на онази карта, която Цветан Цветанов показваше на местните избори, които сякаш бяха вчера. Това е как изглежда България вчера. Още по-интересното е, че загубата на ГЕРБ, която е видима на тази карта, е особено болезнена в големите градове. Първо, ето как изглежда загубата на ГЕРБ в София. И след това ще видим как изглежда загубата на ГЕРБ в Пловдив. Това е по илюстрацията на Медиапул. Това е София и след това Пловдив. Общо взето няма кой знае каква голяма разлика. Защо спечели Румен Радев? Значи, много трудно да се каже, защото очевидно има протестен вот, първо. Тоест ние не знаем каква е стойността. И второ, очевидно имаме много слаб кандидат от страна на ГЕРБ. Аз лично много пъти след издигането на госпожа Цачева като кандидат на ГЕРБ си мислех, че това е, има някакъв умисъл в това. Тоест, се търси се умишлено загуба, за да се... Моята хипотеза беше да се отиде на предсрочни избори. Бързо. Тоест... Обаче май не е така, защото Бойко Борисов каза, че ще подаде оставката на правителството само да, единствено, ако тя загуби на втория кръг. Да ви кажа моето обяснение за неговата реплика. Макар, че ни той имаше много такива напомнения, припомнения и така нататък. Това е нормално поведение на един политик, който дава някакъв шанс на своя кандидат на втория тур. Защото ако каже, аз си подавам оставката, и просто на практика напълно обрича кандидата си. Така че това е рационално поведение. А защо спечели? Не ми отговорихте, Радев. Моето обяснение е, че Цачева е изключително неефективно неуспешен кандидат в това отношение. То беше ясно още в началото на лятото, когато започнаха сондажите за Цачева, беше ясно, че тя не може да бъде кандидат при една така особена ситуация. За мен е... Ама не е само май това. Мирчев, дали няма разместване? Ако беше Фандъкова, смятате ли, че Радев щеше да спечели? Фандъкова е доста по-силен кандидат от Цачева. Освен това, погледнем реално, в ГЕРБ нямат кой знае какъв избор от подходящи за президент кандидати. Ако сложим Фандъкова, Томислав Дончев, горе-долу приключваме. Да ви кажа, не, вие просто можете адмирала да сложите, вице-президент, който е в момента. Манушев. Да, който съвсем спокойно можеше да бъде абсолютно ефективен кандидат. От... Да, изгражда му се един образ както на Радев. Да, на успешния нямаше никакъв... виш офицер и готово обличаме. Военновъздушните срещу флота. Да, и тъй като едните имат някакви кораби, които плуват от другите. Самолети, които не летят. Да, едните не плуват и другите. Слаба кампания, да не кажа никаква, с според мен много слаби кандидати и не се преценявам толкова кой от двамата ще стане президент, защото за мен са еднакво слаби. Проблема е какво ще последва след това. Ама има ли разместване на политическите пластове? Значи тази карта...
Аз казвам, че по някакъв начин е, може би, ще минем сега и по другите, дори да са слаби кандидатите, коя е голямата промяна в политическия пейзаж? Значи, вижте, аз това, което ми направи впечатление, че много такива кандидати на... Ако погледнете разбивката на тези, които са гласували 2014 година за ГЕРБ. ГЕРБ има тогава милиони, кажем и 50 хиляди. А сега има 700 хиляди. Тоест, вие сте загубили 300 и еди колко си хиляди. Верно, имате повишена избирателна активност и така нататък. Ако погледнете къде са отишли, те са отишли при националистите и при Марешки. Тоест, очевидно това, което се е случило, средния кандидат като профил, а същевременно, между другото, като го питате за кого ще гласуват, освен че казват, че няма да гласуват или не са гласували за Цачева, те ви казват, че ще гласуват за ГЕРБ, ако изборите са... Тоест какво? Има подвеждане. Обаче тази... Те имат загуба. Значи, естествено, при такъв кандидат, такава кампания, ти почваш да търпиш. Ти не е ясно колко дълго ще падаш. Това е част от проблема. Сега... За разместване на пластовете, може би, трябва след втори тур да се говори, защото... Очевидно е, че Доган се появи отново. Той гласува, всички видяхме там видеоснимки от точно така. Това е един знак. Аз не си спомням, мисля, че това е първо негово появяване след опита за покушение. Да. Това е изключително знаково. Тая надпревара, която беше с ДОСТ в различните региони, в Турция, това също е изключително знаково. И поставянето на Орешарски като кандидат за президент, за да може ДПС да каже, ето, ние поставихме Орешарски за кандидат за президент. Какво стана в Кърджали? Вие сте бил там вчера. В района? В целия район, в Родопите бяхме. Хората си гласуваха изключително дисциплинирано, знаеха отлично кой е техният кандидат. Орешарски, Женеслава. Нормално е за нашата политическа действителност. ДПС излизат и казват, ние имаме един колко си гласа, давайте ви какво правим на втори тур. Само че то нямаше никаква интрига в това, защото те веднага казаха, че Карадея с нощи каза, че подкрепя Радев за втори тур. Значи това, между другото, за мен е изненада. Кое? Подкрепата на ДПС. Значи, ако те действително искаха да подкрепят БСП, Радев и така нататък, те не би трябвало да го направят видимо с такова заявление. Същевременно, вижте, БСП пък нямат никаква реакция на това. Ако си спомняте на времето с целувката на Доган, 2011 година... Станишев Доган, да. Местан, пардон. Целувката е между Станишев и Местан. Не, 2011 говоря. 2011, ако си спомняте там, какво ще ви даде, ще ви дам, нали, една целувка. Аха. Това беше цитата на Доган. И нещо такова беше, по смисъл. Ако си спомняте тогава, това имаше тежки последици за кампанията на Калфин и Стефан Данилов. И Станишев каза това, каква целувка е точно. Така че аз си мисля, че в момента отново виждаме една така много сложна сметка от страна на някакви хора зад кадър, които са според мен и в БСП, и в ДПС, защото спомнете си кой издигна Орешарски, кой дойде да го издигне, Станишев бе тук. Какво казвате, че всъщност зад това стои Делян Пеевски? Ами не знам, защото, какво не знам точно какво става, но за мен това е, не би трябвало да бъде направено така, защото това може да нанесе щети. Както виждате... Щети на кого? На Радев случай. Защото имате едни националисти, които, нали, са много така яростни по отношение на ДПС. Изведнъж ти казваш, аз ще го подкрепят. Да, и тези националисти, ако на следващия ден не кажат, ние няма да подкрепиме, това е, означава, че там има още договори. За брокерите, да. Видим обаче на втори тур дали ДПС ще се активизират членовете в съответните райони, защото всъщност това те могат да декларират подкрепа. Да, но значи, да ги... точно това се... Да, но това носи щети. Вече самия факт, че сте го декларирали, така. Носи щети. Освен това, другото нещо, което си заслужава да се каже, че те също направиха и 2011. Те декларираха, че и на втори кръг отидоха и не... Беше приемал активността 50%, при положение, че те с лекота правят 90%. Но за мен няколко неща се случиха на тези избори интересни, освен Марешки. Сега ще говорим за него. Ситуацията с ДПС и ДОСТ, преброяването. Значи, кой печели между тях двамата? Това е големия въпрос. Това, което Местан каза днеска, и така каза с голямо удоволствие, каза, от 500 000 гласа в момента имате 230 000.
Тоест, той е взел тези близо 200 хиляди. Не, за да той не ги е взел, не ги е взел, защото ние може да ги видим. Те не са отишли, отишли ли са в ГЕРБ? Идеята, не, не са отишли. Ние може да ги видим съвсем точно колко са в ГЕРБ. Примерно... Къде са отишли тези, които е, както казвате, с гордост Местан казва, че не значи, са вече при ДПС? Те, ако ги погледнете, те са пръснали на няколко места. Примерно, да кажем, около 10-11% са отишли при ГЕРБ. Някъде 7-8% са отишли при БСП. Съответно при някакъв голям процент не са гласували, защото аз не знам, трябва да се видят данните в детайли, да се разгледат между другото, нивото на гласуване. Да, от най-коментираните възможности е точно това, че Доган иска бързи избори, за да може да доста още в началото да го обезличи. Което има някаква логика в това, но е поредната спекулация. Пак, какво видяхте вие в Кърджали? Това, което и преди, но разделени в две посоки. Най-интересно, може би, беше в Джебел, където там е крепостта на Местан. Изключително дисциплинирани гласоподаватели, водени по стария познат от нас начин. Но аз като наблюдател, който не за първи път посещава подобни секции, ми прави впечатление. Всъщност хората, които живеят там, това са едни страхотни, добри, отворени хора, които обаче биват използвани по един лош начин от техните... Както ги наричат крепостните. Точно така. Ето аз ги имам, нали, принципа на десятъка, имам тук 10 човека, ти трябва да осигуриш 10 човека, те трябва да гласуват с еди по кой си начин и така нататък. Това не кореспондира със съвремето ни, но за съжаление го правят и в момента. И това, че са разделени на ДОСТ и ДПС, единствената промяна е, че гласуват за две партии. Сега, преди да минем към голямата изненада, Марешки, патриотите и какво става с остатъците от реформаторския блок, още малко върху генерал Радев и върху ГЕРБ да се концентрираме. Забелязахте ли, че вчера толкова настоятелно, когато попитаха Корнелия Нинова, вие ще искате ли сега оставката на правителство? Не, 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 казва. Те в БСП са абсолютно изненадани. Те грееха в усмивките на лицата на Корнелия Нинова, също и на кандидат вице-президентката Илияна Йотова. Те не бяха готови за този успех и сега влизат в отбранителен режим. Защо не искат оставка? Не мисля, че чак не са били готови, защото ако погледнете ранните полове, които провеждаха агентите за тях, там на балотажа биеше Радев. Нали, на първи тур получаваха по-ниски резултати, но на балотажа биеха. Тоест, това беше напълно очаквано. И според мен беше прогнозируемо от това всеки, който е правил проучване. Но БСП са изненадани. Не са изненадани. Техен... Те знаеха за балотаж. В смисъл, погледнете, на Гал проучване имаше, на Сова Харис. Не очакваха победа. Това обаче, няма значение. Забелязвате ли, че влизат по някакъв начин, нарича се това обратното въртене на педалите и БСП, и ГЕРБ. Защо? Защото сега Радев казва, не, аз не подлагам на съмнение евроатлантическата ориентация на България, обаче вижте сега какво казват руските медии. Нали? Точно, ясно, да, не друг. Едно от нещата, които ми направи впечатление, колко много издания имаше руски, които обърнаха внимание на... Комерсант. Ако махнем и надписа, Комерсант Ру казва на изборите в България води проруския кандидат. И отдолу е снимката на генерал Радев. Радев каза, не знам, той е евроатлантизъм, той къде го е намерил, но той в кампанията си каза, че жителите на Крим с референдум естествено могат да се самоопределят в коя държава да принадлежат. Това в рамките на една суверенна Украина, която Русия признава нейните граници. Така че Радев играе една много сложна игра и се опитва да балансира между един и другия свят. Лично моето мнение е, че той не е такъв... не обича толкова Путин, колкото изглежда, но така ли не, че бъде притиснат да води политика, ако евентуално стане президент в тази посока от... Коя посока? Обръщане към Русия. И това е най-неприятното, което може да се случи. Притиснат от кого? Притиснат от тези, които са го издигнали, от тези, които правят кампанията. Така или иначе, да си говорим съвсем открито, ясно е, че кандидат е Радев с различните генералски движения в БСП, те тъмни сили, които ние не ги виждаме отгоре и никога до сега така не са се появявали. И ако Радев наистина стане президент, това би било
според мен, изключително опасно, един опасен завой на България към Русия и Путин? Аз не мисля, че специално президентската институция в България, за съжаление, има такава тежест. Първанов и големия шлем и до какво доведе неговата... Значи, Първанов нямаше... В смисъл, вината и така, този, който взима решение, е правителството. Първанов беше човека, който, нали, имаше влияние върху правителството. Нали, безспорно. До един момент, разбира се, по правителството на Станишев... Но българската конституция така е направена, че, нали, премиера и неговото правителство... Да, обаче господин Безлов, той е главнокомандващ и тъй като предстои евентуално... Даже това е спорно, нали, дали е главнокомандващ. Ако трябва да бъдат разположени допълнителни сили на НАТО в България... По време на война, нали, Министерски съвет е авторизирани орган. Момента той практически няма. Не, това е, така да кажем, много така смешна фигура. Да, но не бива да го подценяваме. И Плевнелиев... Да, той си има символичната власт, нали, има някакви възможности за посредничество, има много силно влияние по време на кризи. Има възможност да инициира промени в Конституцията, например, което също е много ключов момент. Може да разбурим обществото в определен момент, когато иска конкретна промяна в Конституцията. Да не го подценяваме. Президента Първанов показа, че ролята на президента в България не трябва да бъде подценявана. Автора на коалицията между БСП и ДПС е човека, който играеше ролята на лепило, на спойка между тях, и човека, който активно лобираше тогава с Русия и осъществяване на редица руски проекти в България. Така че да не го подценяваме, съгласен съм, че не президента управлява държавата. Точно така, но да не подценяваме ролята му. Добре, по-скоро, ако нещо има интересно в случая, нали, понеже се опитваме бъдещето да видим, за мен е интересното е какво се случи, ако, нали, от гледна точка на президентската институция, ако Рада спечели и, нали, за мен е почти сигурно, че Борисов си подаде оставката. Значи, следва следната хипотеза, т.е. то нямат много голям коридор да избягате от нея. Значи имате завъртане, при което според мен никой няма да иска да направи правителство. И отиваме на избори. Да, но вие не можете да разпуснете парламента. Да. Днес конституционната съдийка госпожа Друмева по Хоризонт обясни как се влиза в един сложен възел. Да, вие не можете да разпуснете парламента. Не, да, по-големия проблем е, че идват избори и няма за кой да гласуват. Това е по-големия проблем. Обаче, като става въпрос за обратното въртене на педалите, Радев казва, не, дума не става, аз не съм руския кандидат, както го нарича Комерсант. А Цецка Цачева изведнъж казва, спомнете си какъв беше социализма, комунизма, който не е описан добре в учебниците и вие трябва да избирате между, нали, онова време и така нататък. Да, значи, вижте, аз... Обаче забележете, и тя не говори за Русия. Тя не говори за това. Това си... Трайчо Трайков казва, искам гаранции за... Да, съдебна реформа според мен е, да, според мен е добра позиция. За друг е проблемът, че аз действително в някакъв смисъл изпитвам някакво съжаление към кандидата Трайчо. Защото, значи, никой не работеше, нямаше структури по страната, които просто нормално да си свършат работата, които действително да направят проценти за този човек. Секунда, ами само да довършим. Кандидата на реформаторския блок, те имат структури, само че точно реформаторския казвам, блок го няма. Да, това ви казвам, че няма практически структури, нямаше, които да направят нещо. Това, между другото, много важно, ако позволите да го завършим. Трайчо Трайков можеше да бъде издигнат от инициативен комитет от граждани, само че истински, и да се влее много гражданска енергия в неговата кандидатура, но... А защо сега не се влия? Защото какво Лукарски... Ами... Убедете тези български граждани, които са гласували за реформаторския блок на последните избори, че трябва да гласуват за кандидата на самия реформаторски блок. Това са правителство, в което са министри Кунева и Лукарски и всяка социология и Москов. Да, и Москов, да. И военни министри. И тези, точно така, и тези избиратели от тогава на реформаторския блок, те не искат да чуват за реформаторския блок. Това, да, обаче да... Не, Трайчо Трайков, хора, секунда. Трайчо Трайков е кандидат на реформаторския блок. Нали, няма спор по този въпрос. Да, и получи горе-долу същите гласове. Получи малко с 25% по-малко. Малко по-малко.
Да, 25% на съдържа. Въпреки, че самият Трайчо Трайков е, според мен, относително силна фигура и можеше неговата кандидатура да бъде изиграна по много по-добър начин, отколкото го направиха. Значи, тук влизаме вече в детайли от типа, нали, смисъл на начина, по който той влизаше в дебата и примерно правеше някаква фундаментална грешка. Тръгваше да търси някаква умерена политика по отношение на бежанците. Която да, е рационално поведение, но просто абсолютно губещо. На фона на една агресивна риторика от страна на всички. Какво, грешката на Трайчо Трайков е, че не влезе с бутонките, както се казва? Той трябваше да използва една твърда риторика за бежанците. Всички го нарочиха, че само той... за бежанците. Да, и по принцип. Но той самия си каза, в общи нищо не е използвал твърда риторика, защото Лукарски, там съответните му представители, са го заплашвали, че ще му спрат субсидията, която е част от кампанията. Финансирането. Така че... какво? Да, тежки са отношенията, но нали, аз не мисля, че примерно да кажем, Радъв е бил в по лесни отношения вътре в БСП. Абе, по-лесни са бяха отношенията. Той беше като спасителят и в крайна сметка се появи на бел. Не, спомнете си колко тежки бяха отношения, когато Майя Манолова, която... Спомнете си какъв скандал се разиграва в БСП. Не дейте да упростявате нещата. Големите изненади. Те първо предстоят на живота проблемите между БСП и Радев. Аз съм на друго мнение. Мисля, че около Радев в момента има план за създаване на една нова левица. И бавното удръпване на БСП. И убеден съм всъщност, че и образа, който се гради около Радев, дори не е чак толкова важно. Да ви кажа, нали, с моята, понеже не спорим, и е така интересно спор. Значи, едно от нещата, които е сигурно при БСП, е, че той е изключително устойчива партия. Нали, виждате всички ренегати, кое им се случва... Ето нещо, което се случва от 90-те години. Разберем, кой бил прав. До сега историята само е повтаряла, нали, това. И сега тези избори доказаха точно това. Да, нито Калфин, който толкова тежи, нито толкова харизматичната Дончева успяха. Обаче, голямата изненада е Марешки. Марешки енигма ли е? Марешки, който идва... Петър Чолаков, политолога, беше в 13 часа в това студио и той припомни няколко важни неща. Че Марешки е от Варна, че Марешки е свързан с горивата, който казва горива, казва Лукойл, който казва Варна, казва люлката на Химимпорт. Ами, значи, това са общо зато хора, които няма много идея какво точно става. И те така гледат етикетите и ги свързват. Въпросният ви коментатор. Не, всички го... Защото, имате ли отговор, кой е Марешки, кой стои зад него? Защото, нали, приемно мисля, че отношенията между Лукойл и Тим са били винаги сложни, ако говорим, нали, конкретно. Сега, Лукойл също е една много сложна компания. Не, тя не е... чеченците и руснаците какво правят. Има и украинци там и какво ли няма там. Така. Виждате какви сложни отношения има Путин в момента с президента на Лукойл. По повод Роснефт, купуването на малък миноритарен. Така че, нали, хайде да не... Добре, дайте просто отговор. Кой стои зад Марешки, защо той е на това Марешки, между другото, ако погледнете, имаше... така, като лаборатория за експерименти, Варна, от много давно. И той горе-долу беше различен кандидат от кандидата на Тим. И така ще ви кажат варненците. Това дали той е имал специални отношения с икономическата група, не, това не е малко да спекулираме. Но от малко гледна точка, не, той имаше така доста сериозен политически опит. Имайте преди, че той все пак направи една много голяма верига от аптеки. Също така купи един голям втори или третия по големина търговец на лекарства на едро. Тоест Марешки отдавна е в този бизнес, имаше футболен отбор и така нататък. Това, което направи с горивата, също е една много интересна стратегия, ако я прегледате в детайли. Начина, по който вкара темата и действително се превърна, успя да използва в кампанията. Ако забелязвате, той има много малко присъствие в медиите. И направи 10%. Той направи почти колкото Каракачанов, който беше на присъствие в медиите. Има огромни структури. И без да спекулираме, може да вземем, ако приемем, че той е една черна кутия, да видим какво има на входа и на изхода. Имаме Лукойл и някой, който се опитва да прави конкуренция на очевидния картел на горивата в България. Този някой очевидно още е жив. Повече от година след това. Очевидно институциите не са го спрели, защото можеха по хиляди начини да прекратят дейността му.
Няма как в страна като България зад него да не стои някой. Дали е групировка, дали е някой дали конкретно. Това е аватар. Дали това е тим, дали това е тим, дали това е някой друг. Не съм убеден, че е толкова важно. Факт е, че това, което прави Марешки, защото ако отидете във Варна или в Добрич, неговите бензиностанции има опашки, а всички конкурентни бензиностанции, които са в 1 км радиус, са на неговите цени. Те просто нямат избор, защото иначе ще изчезнат. Така че, очевидно, Марешки е някакъв фактор. Дали той го прави политическа цел, заяви това, че ще прави партия и така нататък, най-вероятно там ще има някакъв инженеринг. Въпросът, важното е, че зад него със сигурност стои някой и това не са самоинициативи на един много успешен български бизнес. Марешки, ако погледнете, той много пъти се опитваше на национално ниво да влезе. С РЗС участваше с... няколко опита имаше. Бяха го снимали с скрита много... камера как дава по 30 лева за глас дори, така че в миналото това... Човек с много опит е в извинение в такова... Сега имайте предвид по отношение на горивата, той даже няма 1% от пазара на горива в България. И въпреки това има този успех. Какво остава, ако има повече? Но се превърна в някаква символика. Много набързо, господин Безлов, господин Мирчев. Аз казвам, че е отворена кутията на Пандора с Каракачанов и националистите, които направиха така верноподанически изявления вчера, но какво следва от тук нататък и така да завършим? Аз не мисля, че първо националистите са нещо едно. Те са, първо, имат сложни отношения между Каракачанов и Валери Симеонов. Те казаха, че снощи, че всичко е цветя и рози. Да, но много пъти са казали, че не е така публично. Освен това имате Атака, която забележате как се скри някакси от конфронтационния си да кажете, сил. Трябва да завършим. Искам да кажа, че твърде сложна формация са националистите от три различни части. Тоест... Дали те ще продължат да функционират заедно и ще направят допълнително проценти, е... Много рано да се. Твърде вероятно е преди предсрочни избори, така обединени под този формат, с тези антинастроения за бежанци, мигранти и така нататък, те да вземат да са сериозен фактор в следващия парламент. Това, което е разочароващо, че ние от появата на Атака до момента, като народ, като хора, не си направихме съответните изводи. Какво представлявате? За мен това са псевдопатриотични организации в България. Както апропо каза и Марешки. Той каза, ако искате се наричайте фашисти. Завършваме. Прогнозата, идния понеделник двамата отново ще бъдете в това студио, ако нямате нищо против. Какво ще стане в неделя? Аз предпочитам да не правим прогнози, защото аз имам някаква за себе си прогноза. И тя е? Но предпочитам да не я споделям. Просто има разни неща, които очаквам да се случат в следващите два дена, да кажа. Съгласен съм, че много спекулативно е да се даде прогноза, но мисля, че Цачева ще победи поради много причини. Освен това, ние не виждаме така на повърхността неща, които се случват и в момента най-вероятно. Пазарлъка. Да. Добре. Не успяхме да говорим за брокерите, но те ще си фактурират това, което и ще разберем какво ще стане с тях идната седмица. Много благодаря. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията, Иво Мирчев, IT предприемачи, част от протестна мрежа. Сега се